Добро утро на всички! Добре сте дошли в нашият прекрасен лайф. Благодаря на Зорка, която така с много щастие реши да се включи в така една прекрасна среща, която ще бъде добро утро на всички. Радвам се, че сме заедно тази сутрин, защото днес няма да си говорим просто за това как да станем по-добри, как да станем по-перфектни, по-успешни или по-духовни. Днес с Зорка ще си говорим за нещо много по-основно, ако мога така да го нарека, а именно как да бъдем себе си. Добро утро на всички! Изключително се радвам да ви видя в днешната неделна сутрин. Ам, Много от нас, това, което си говорихме и с Зорка, много от нас търсят увереност, търсят яснота, търсят връзка с интуицията, но рядко наистина си даваме сметка, че когато нашето тяло е в напрежение, когато нашите мисли бушуват, добро утро на всички, когато в главата ни постоянно нещо се случва, всичко в нас всъщност вътре се свива. И тогава ние започваме да мислим още повече. Започваме да мислим най-основното и много често, което чувам, че проблемът е в нас. Че правим нещо не както трябва. А всъщност проблемът често е, че нашата нервна система просто е претоварена. Затова днес поканих Зорка, човек, който от така дълго време изучава и практикува, много често така практикували сме и заедно, понеже ние с нея се познаваме от много дълго време. Изучава, практикува дихателни подходи за регулиране на нервната система, различни методи за регулиране на нервната система. Тя е човек с изключителен усет за хората, изключителен финес и тънкост за това да усети какво всъщност се случва във вътрешния свят на човека. И наистина този разговор, който предстои да направим, здравейте на всички, този разговор не е просто за техники. Да, тя ви е подготвила изключително така прекрасни практики. Ще правим дихателни практики, подготвила ни така и други изненади, но този разговор не е просто за техники, които ние трябва да запомним по някакъв начин, а за разбиране, което да усетиме чрез тялото си най-вече. Така че, Зорка, благодаря ти, че си тук и нека започнем така от основата. Можеш да се представиш с няколко думи на прекрасната аудитория днес, тази сутрин и така, имам определени неща, които аз лично искам да те попитам. Супер, благодаря ти, Рони. Благодаря за тази възможност да говоря пред твоята аудитория и за тази покана, която така възникна доста спонтанно. И целта на тази покана беше наистина да се съберем и да дадем колкото се може повече стойност. И понеже така ти си един прекрасен експерт в доста неща, това нещо някак си ни събра заедно и смятам, че днешната среща ще бъде много, много, много осъзнаваща за хората, така че искам с радост да споделя това, което практикувам и това, което съм осъзнала с годините. Нека аз да се представя за тези, които не ме познават и виждам така доста познати хора от твоите обучения и обучения, които съм идвала също пред теб. Ам, Казвам се Зорка Бакалова и моят път към вътрешна трансформация започна преди 5 години, когато стартирах обучение за личен стилист. Спомням си, аз съм личен стилист и квантов практик и си спомням, че по моят път на израстване, това беше някакси така един тригър за мен, да поема по духовния път, да поема към връзката ми със себе си, защото честно да ви кажа, както вие доста често, както и ти казваш, много често в твоите практики, нали ние сме... изгубих си мисълта, Боже. Искам да ви кажа толкова много неща. Така, това са... Така, разпускаме енергията. Така, спомням си, че когато започнах да обучавам по стил, всичко започнах да правя с вътрешна борба. Всичко се случваше така, бях така доста неосъзнат човек в онзи момент.
Знаех, че слушах позитивни хора, посещавах семинари, разбирах другата гледна точка. Започнах вече, нали, да разбирам. Но в един момент аз нищо не практикувах и си живеех така през старите модели на действие и на поведение. И това създаваше много така вътрешен дискомфорт. Не знам дали е само при мен и Рони ми е на пауза или от мен. Чуваме те, Зори. Чувате ли ме? Значи е при Рони. Чуваме те. Добре. Чакаме Рони да се включи. Да, да, тук съм, чувам ви. Виждам те. Защото изчезна. Окей, аз мисля, че нещо стана с моя интернет. Добре, благодаря ви. И тогава, нали, така си спомням, че много така вътрешна борба, не ми се получаваха нещата, страхове, как ще излезна, как ще се представя, пък коя пък сама се изведнъж стилистка, че ще го уча хората. Нали? Такива някакви вътрешни монолози, които доста свалят така вътрешната увереност. И си спомням, че този път ме накара да започна да тръгна да се осъзнавам и да записах много обучения на такава тематика. Започнах много да се интересувам за емоциите, за абсолютно всичко, което е свързано с вътрешния ни свят. И в един момент, съвсем случайно, попаднах така на едно обучение, където тотално промени. Точно за това днешната тема е свързана точно с това. Започнахме с дихателни практики, което моята наистина първа среща с моята душа, казвам ви, беше чрез дихателна практика. Ако искате, мога да ви споделя. Аз просто сега докато го изговарям, цялата съм настръхнала, защото искам да ви кажа, че бягах толкова време от себе си, че в момента, когато усетих моята душа, искам да ви кажа, че беше такъв рев, такова нещо и толкова много а, ам, емоции започнаха да излизат от мен. Толкова много емоции, които съм натрупало тялото ми. Просто аз бях влезнала в един такъв автоматизъм, който и това ще направи, и това искам, и то резултат, и ония резултат, и вечно недоволен. И сега трябва пък да благодаря, ама аз тази благодарност изобщо не усещам, нали, така да се каже. Как пък те благодаря? Супер саботажи. И в този момент си спомням, че някакси душата ми имам чувство, че се беше скрила така в един ъгъл и беше каза, и когато я видях, и тя се едно, че каза, Разгиле, Разгиле, дойде, Намери ме! намери ме, най-накрая, най-накрая. И аз тогава, нали, осъзнах, че това, което правим е не защото трябва да го правим, а защото е една грижа към нас самите. И това ни създава точно тази вътрешна стабилност. Едно от нещата, защото всичко е навързано. Да, Благодаря. да. Ами, ти много така дълбоко влезе в темата, защото наистина ние забравяме много често, че нашият дъх е основен компонент от нашето съществуване. Ние толкова го неглижираме в нашето ежедневие. Ние много често, аз, например, се хващам, особено в моменти, в които съм забързана, напрегната. Аз дори не дишам правилно. Аз дишам ей тук отгоре и бързам, бързам, бързам. Въобще никакъв въздух в корема, само тук в гърдите. И в тези моменти, за щастие, нали, и благодарение на те, благодарение така и на други методи, които знам, аз си казвам, чакай малко, напълни го това тяло с въздух, почувствай това тяло. Искаш ли да направим една така, като входяща практика, за да може така да започнем и да почувстваме всъщност какво е това да дишаме просто, да дишаме с цялото си тяло и вече да преминем така към следващия етап от нашата среща днес. Как да напълним тялото или искате ли да направим Ами, просто практика, която аз съм подготвила две така сериозни практики, които могат да на момента ох Боже, изчистват целите мисли, изчистват мислите чудесно. в съзнанието. Чудесно. Искате ли да направим практика, момичета? Да започнем с практиката. Добре. Супер. Добре, момичета, практиката е следната. Значи,
Това, което ще правим, сега ще ви обясня. Ще направим звукът на пчелата, така се нарича. Тоест, когато вдишваме, аз ще го демонстрирам. Вдишваме и при издишване казваме звукът както пчелата, нали, този тон с затворена уста и по този начин, докато ни свърши въздуха, нали, по този начин издишваме. Но в същото време, когато издишваме, запушваме ушите и ги отпушваме постоянно. Това е само при издишването. Сега ще ви демонстрирам първо и ще го направим заедно всички, за да може да разберете и да видите какво да го усетите. И това нещо ще го направим 6 пъти. Когато го направим, всеки в свое темпо, нека по време на самата практика да затворим очи, за да можем да започнем да изживяваме, да преживяваме, да усещаме. И когато завърши практиката, оставете така ръце в скута, отпуснете тялото и искам да наблюдавате. Аз ще ви водя. Добре, сега ще ви покажа само един път и след това заедно ще продължим. Значи, при самото издишване запушваме и отпушваме постоянно ушите. И тогава се случва, чуваш в съзнанието едно прекъсване. Едно такова се чува. Да, кантене такова. Значи, това е практиката. Дишаме дълбоко. И така, докато издишаш целия въздух. Готови ли сте всички, понеже не всеки има камера? Вие сме пичета, нали? Хайде, започваме. Добре, започваме. Вдишваме. Може да отпуснете ръцете върху бедрата. И да насочите вниманието към тялото си. Вижте какво се случва там. Усетете енергията по цялото тяло, която започна да се движи. Обърнете внимание и на съзнанието си. В какво състояние? Има ли мисли? Насладете се на това усещане. Каквото и да е. Каквото и да усещате. Това е нашия център. Нашата сигурност.
нашата стабилност. Нашият вътрешен свят. Когато сте готови, може да отворите очи, да вдишате дълбоко през носа и да издишате през устата. Много приятно. Този звук, при мен специално какво се получи, този звук ми помогна наистина като със силата на вибрацията, сякаш просто да се изчистят тези мисли. Уникално, да. Да, Това реално е нещо, което ние можем да правиме в нашия ден, по всяко време на деня, докато, примерно, си взимаме обедната почивка, докато по всяко едно време. Да, наистина е супер, защото тук беше хем вдишването, хем създаването на тази вибрация в цялото ни тяло и най-вече в главата. Аз го усетих, понеже така, знаете, че аз съм от хората с заетите глави постоянно и за това и са ми толкова полезни такива практики, така че ако има и други хора от вас с заети глави, успокояващо, да. Именно. Тони, да, Тони има запитване дали да, когато вдишваме, натискаме ушите си. Не, само при издишване. Когато издишваш, тогава. Вдишваш дълбоко, може да вдишаш и през коремчето. Напълваш се с въздух и при всяко издишване започваш да ги натискаш. Чудесно. Благодаря ви за тези споделяния. Да, точно казах, че тази техника е толкова мощна, толкова кратка, толкова зареждаща. Както ти каза, Рони, нали, имам нужда да някакси да поеми си въздух, нали? Така каза в началото. Поеми си въздух, спри да мислиш, нали, тези мисли. Абсолютно. Да, защото знаеш ли, ние с тебе сме си го говорили и друг път. Внедряваме я чудесно, чудесно. Взимайте днес с пълни шепи. Браво! Да, взимайте. Взимайте днес с пълни шепи. Това беше така нашата цел. Просто защото, както чухте и след срещата ни с Таня, която беше в миналата седмица, наистина преминаваме през много турбулентен период. Много от вас започнаха да го усещат още в края на миналата година. Други сега вече, нали, започват да усещат новата енергия. И затова за нас е важно да можем да бъдем полезни съзнанията, които имаме на хората, за да може по-лесно да преминаваме през тези периоди, защото те са неизбежни. Въпросът е, че когато ние имаме такива техники, ние можем да си бъдем полезни на нас самите. И истината е, че ние това, което сме си говорили и с тебе, и така излиза много често в работата ми с хора. Много хора наистина казват, че се чувстват напрегнати, тревожни, несигурни, объркани. От твоя опит с твоите клиенти, с работата ти с хора, какво най-често всъщност според теб се случва в нервната им система, когато стигнат до такъв период? Нервната система започва да управлява действията, мислите, абсолютно всичко и тогава, според мен, те превключват на автопилот. Това е което се случва фактически. Тялото и емоциите ни започват да ни управляват. И, т.е. аз също съм го преминала, затова ви го казвам като опитност. Всичко, което говорим днес е чист опит. Така че имала моменти, когато съм се събуждала сутрин с трябва да направя това, трябва да направя това, оля ми сега това и започват самите мисли, нали, нещото, примерно когато искаш да излезеш от зоната си, когато излизаме от зоната си на комфорт особено, знаеш колко е така, ти също споделяше в предни видеа, нали, в твои лайфове, колко е така предизвикателно за нас да излезем от зоната си на комфорт и така или иначе усещаш някакъв, винаги се усеща някакъв страх, така или иначе. Но това е, че ние сме тук и когато сме осъзнати, ние вече можем да изберем и да кажем, окей, може да го успокоим този страх, да кажем спокойно, ще ти дам повече информация, не се притеснявай, ще се справим добре, аз знам всичко, окей, нали, подай му ръка на този страх и продължи напред.
нали? Но тогава ставаме по-осъзнати. И точно това се случва, т.е. когато станем осъзнати, можем да използваме определен инструмент да си помогнем, за да продължим напред. Това ми беше мисълта. И това, което аз наблюдавам, че самата наша нервна система започва да ни ръководи и ние започваме да, ам, да действаме през страховете и през вътрешните стари програми, които ни дърпат назад. Да. И затова на нас не ни се получават нещата в повечето случаи, защото ти искаш да работиш, ти искаш да направиш тази нова стъпка, новото ти аз иска да го направи, а пък старото те дърпа и ти съответно действаш през старото ти аз. И тогава влизаш в в контрола. Влизаш в контрола, което пък източва цялата ти енергия и нямаш сили да продължиш напред. Абсолютно. И от гледна точка на това, което ти практикуваш и нещо, в което така си се специализирала и е имало наистина огромен ефект върху качеството ти на живот, защо дишането има толкова директен ефект върху нашата нервна система? Какво реално се случва с тялото, когато дишаме осъзнато, както направихме тази кратка практика? Осъзнато да дишаме. Да. Значи дишането е един инструмент. Това е единствен инструмент, който ние имаме. Просто няма нужда даже да купуваме нещо, да взимаме нещо, да записваме нещо, да правим. Това е носът е органът, т.е. дишането е органът, който е прощайте, който е разположен между, който е центъра и връзката между нашето съзнание, нашият ум и нашето тяло. Тоест, когато ние вдишаме, ние вече започваме т.е. между умът и емоциите, нали, когато ние използваме този инструмент да дишаме, ние нормализираме и двете, хармонизираме. Точно влизаме в тази кохерентност, правим връзката между душа и тяло, така да се каже, и тогава се балансира абсолютно всичко в нашия организъм, когато използваме дишането по определен момент. Защото нека да бъдем честни, когато си разтревожена, когато всеки е разтревожен, как дишаш? Бързичко, като зайче. Ли? Дишаме, дишаме в гърлото, само въздух да стигне най-много тук така до гърдите и това е. Точно така. И когато дишаме повърхностно, тогава на нас не ни достига достатъчно кислород в мозъка и по този начин нашата нервна система започва да влияе на нашият мозък. Тоест, мозъка ни продължава да върти, да върти, да върти. Примерно, ние сме се вкопчили в някакъв страх или нещо, което искаме да направим и нещо се страхуваме да направим. И си казва, оле, ама сега как ще ми се случат нещата, ама сега като излезе, сега като излезе, ако се изложа, ти да видиш. Примерно е такива. И мислите продължават. Тоест, нашият мозък, той е зациклил, върти, върти, върти в едно нещо и когато ние не дишаме, емоциите, които изпитваме благодарение на мислите, те започват, самото тяло започва да ни ръководят. Ние изпитваме страха, изпитваме тъгата, изпитваме болката, която и самата вибрация ни се променя. Съответно, ние вибрираме на ниски чистоти. А когато започнем да дишаме, т.е. за това са и тези техники, за това го дадах това като пример, когато започнем да дишаме по определен начин, ние вече можем да повлияем да прекъснем този да прекъснем това въртене на мозъка и тези негативни емоции в този момент, когато го направим осъзнато. Това иска да кажа. Да, това е чудесно, което казваш, защото аз, понеже в женските практики, които са така моя огромна страст, това е нещо, което така винаги говорим и какво аз съм разбрала и какво аз съм усетила, че е най-полезно на дълбокото и осъзнато дишане, защото и в практиките, които правим и в медитациите много често, особено тези, които са, нали, свързани с женската енергия, ние винаги така сваляме въздуха до долната част на корема, за да можем да направим точно тази връзка, която казваш, за да можем да излезем от главата и от това дишане тук само в главата, само за подхранване на тези мисли, а всъщност да почувстваме въздуха в цялото
цялото си тяло. По този начин за мен лично правиме точно тази връзка. Ние си казваме, ето и тялото ми също е тук, тялото ми също съществува, тялото ми също чувства, усеща и то диша. Това е нещото, което така, наистина на мене много ми помага и затова и го използвам и в въобще всичко, което създаваме. Да, аз знам, че продължавам да се събуждам с мисли за действие всяка сутрин. Благодаря за практиката. Да. Наистина, връзката с дишането и тялото влияе върху нашата увереност също. И тук съм сигурна, че ще ме подкрепиш. Има ли нещо, което да дадеш като съвет на Антония, която казва, че продължава да се събужда с мисли за действие всяка сутрин? Защото знам, че има много такива практики, които буквално да си правим още преди да сме излезли от леглото. Така че ако имаш нещо такова в ръкава, много ще се радвам да го споделиш с нас. Това, защото каза още в леглото и даже не беше планувано, както всичко спонтанно. Явно има хора, които имат нужда да го чуят. Искам да споделя нещо, какво се случва с дишането. Дишането, нали, както усетихте, така ни центрира и създава точно тази тишина в ума, създава и в тялото, от която тишина ние вече можем да чуем интуицията. Зависи, нали, знаете, има там техники, как да си говорим, да задаваме въпрос, нали, и получаваме. За да влезем в за да започнем деня си, така да се каже, в един баланс, има една техника, която аз прилагам. Даже имаме две техники. Едната е сутрин и едната е вечер. И защо ги прилагам? Сега ще ви обясня. Когато се събудим, когато цяла нощ сме спали дълбоко, много често ние не влизаме точно в този дълбок сън. Нали, знаете, най-дълбокия сън. Има Да. този REM sleep, дето го казват, където мозък още се свързва, сънува, обмисля някакви неща. Тоест, мозъкът ни, той не си почива през нощта, ами сънува неща. И когато се събудим, има такива сутрини, когато ако предния ден много неща са ни се случили и сме имали така доста впечатления в себе си, мозъкът ни не може да си почини. Той сънува цяла нощ. И когато сънува, той прескача, знаеш, има моменти, сънуваш първо едно, после второ, после не знаеш къде се намираш, нали, съответно. Да. Връщаш се, продължаваш, да. Да. И когато се събудиш сутрин, много често може да се почувстваш уморен. Именно за това, а пък буквално да си спал 8 часа, нали. И си кажеш, добре, нали, 8 часа спъш, що съм толкова си изморен. Значи сега ще ви кажа какво се случва. Мозъка не си почива и нощно време в такъв случай. Той не достига тази дълбочина и се случва така, че ти си прекъснал съня, нали, картините и така нататък, и съня като история не е завършена. И какво се случва? Представете си, това, което не е завършено, е като един файл. Файл, който не е затворен. И този файл нас още ни дърпа от енергията. И за да можем тези файлове, които фактически цяла нощ, тези сънища, които не сме затворили, ние няма как да ги затворим, то това се случва. Това е нещо, което ни е издърпало вече от енергията. И за това, първото нещо, когато се събудя, аз го практикувам, правя 10 дълбоки вдишвания. Без да съм отворила очи, просто в момента, в който се осъзнавам, че вече ще ставам, нали, съм решила, не просто съм се събудила нещо, искам да продължа да спа, лягам по гръб, нали, и вдишвам дълбоко и издишвам през устата. И отпускам цялото тяло. Пак вдишвам през носа, 10 такива вдишвания. Това нещо затваря всички тези файлове, затваря тези места, откъдето на нас не изтича енергията. Нали, когато са ни отворени файловете в компютъра, много неща, той почва да се задръства. Това се случва. И затова ви дам точно тази, понеже беше спонтанно, не бях я планувала като практика, може да използвате и просто, вижте, не ми вярвайте, искам нещо много важно да ви споделя. Пробвайте и усещайте. Това, което споделяме в такива срещи,
е много хубаво и много полезно, но искам всяка една от вас, всеки един, който гледа това видео, наистина да усети неговото преживяване. Без да си мисли, че ами тя Зорка каза, че аз сега като съм направила тази практика, трябва да ми се успокои ума. Абе, на мен изобщо нищо не ми се е успокоило, той тук бръмчи, нали, така нататък. Всичко е взаимно свързано, разбирате ли? Позволете си просто да го усетите и позволете си да чувствате, да се свържите и искам да ви кажа, че всяка практика, както и всяка медитация, всяко дишане е ново преживяване. Ново преживяване, което ние си позволяваме. Защото, нали, без да търсим някакъв резултат. Примерно, аз правя тази практика, защото ще се почувствам добре. Да, ще се почувстваш добре, но без да имаш тая цел, нали, да става вече като контрол, това имам предвид. И Да. да, това искам да Да. кажа. Много. Да, че практиката е, т.е. Да си позволиш да се насладиш на тази практика, все едно, че ядеш сладолет. Когато ядеш сладолет, нали знаеш, че ти се наслаждаваш всеки път, ще ям сладолет, това е много готино, аз обичам сладолет. Ти като ядеш сладолет, не викаш, аз ще си близна отляво, после отдясно и после тук. Нали, всеки път е Се ново наслаждаваш. преживяване. Да, Да. това е. Това е много полезно. Това е нещо, което също така аз практикувам, защото аз точно като Антония се събуждам веднага. Хоп, задачите за деня, като един план-борд пред мен стои. И аз казвам сега цъка, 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 цъка. В 5:30 това, в 6 часа това, в 7 часа това. Просто, нали, наистина това е нещо, което е автоматично, но аз наистина си давам. Те са буквално минутка е. Това, което, нали, и аз практикуваме сутрин просто докато си лежа, разтварям си, нали, ръцете, краката да не са, нали, така, и просто вдишвам през всяка част на моето тяло, да усетя това тяло, да се насладя на левия си крак, на десния си крак, на лявата ръка, на дясната ръка, на коремчето ми, на главата ми. И точно тези осъзнати вдишвания са много полезни, защото иначе ние оставаме наистина още от самото събуждане само в главата и забравяме за нашето тяло. Мгм. А вечер каква техника да прилагаме, за да успокоим емоциите и да имаме завършени сънища? Пита Гери. Значи, вечерната практика, която правим е наистина да успокоим точно емоциите, но не за да имаме завършени сънища, за да можем да влезем в така по-дълбок покой, т.е. да позволим на ума да си почине. Да, И, всяка сутрин рязко, да. Това го спрях отдавна, Меги, и при мен имаше огромен ефект. Преди аз автоматично, знаеш, ставаме веднага, примерно, към банята, и това са точно тези автоматични моменти, за които говори Зорка. Просто тялото ни се движи на автомат, по навик. Това е като с шофирането. Много често, аз ви го давам като примерно, много често ние шофираме, но не осъзнаваме действията, които правим. Ние ги правиме автоматично. И така, напоследък, особено след периода, за който ви споменах, че преминах така декември месец, аз започнах да правя точно това, което казва Зорка. Дишам осъзнато сутрин и ставам. И просто гледам тялото ми какво иска. Може днес да иска първо да влезе, примерно, в банята, да си измие лицето. Може друг път да искам да седна, примерно, да си напиша някакви неща. Може трети път да искам. И всеки ден е различно. И аз, когато започнах да слушам тялото си, осъзнах, че всъщност тялото ми всеки ден има нужда от нещо различно. Просто ние се движиме като едни автоматчета в една електронна игра, която следва някакви определени стъпки. Да, абсолютно. Така че просто задайте си го за себе си. Това е до голяма степен помага ние да се свържем и мисля, че имаме само жени в срещата, да се свържем с нашата женска енергия, защото женската енергия тя е в тялото, тя не е само в главата. По този начин ние се свързваме с нас. Какво иска тялото ми? Да започне деня с кафе, да започне деня с чаша вода, да започне деня с чаша чай, да започне деня с медитация. Защото когато ние стоиме тук в главата, вчера, между другото, ще спомена това, имах разговор с една прекрасна моя клиентка, която каза, ами аз се събуждам и знам, че трябва сутринта да направя медитация, обаче не ми се получава. Аз казвам, чакай малко. Попитай тялото си. Може днес на тялото ти да не му се медитира сутринта. Остави медитацията за вечерта, за време през деня, в което ще усетиш наистина, защото това ще бъде така и основна задачка за всяка една от нас, както знаете, да се свързваме повече и повече с нас самите.
Защото тези автоматични реакции много често ни карат ние да слагаме едни маски, едни фалшиви роли да играем. А когато ние започнем да се обръщаме повече към себе си, тогава ние се свързваме с нашата автентична същност и следваме желанията на своето тяло. Така че много ти благодаря за това, което споделяш. Но понеже ти си човек, който изключително така има прекрасен усет за това как ние да се чувстваме по-добре, как да имаме по-високо самочувствие от гледна точка на стила, от гледна точка на дрехите, как връзката с дишането и тялото влияе върху тази увереност и въобще способността да чуваме интуицията си. Защото ти самата спомена много неща, но точно това искам да обясниш. Този дъх, това дишане, как ни помага ние да се свържем с нашата интуиция, да я чуем? Мгм. Да, много, много ти благодаря за този въпрос. Докато говориш и точно както няма случайни неща и сме в полето, дето се казва, точно за това исках да говоря и ти задавай точно този въпрос. Значи, когато представете си как се случва връзката с интуицията, кога е нашата интуиция, кога е нашият ум, каква е разликата. Дишането, как оказва влияние върху това нещо, е точно когато, представете си, ние през деня, всичко, което ни се случва, семейство, работа, новини, семинари и така нататък, всичко това, което е извън нас, има дни, както казвате, вие ставате веднага и трябва да направя това, онова и започваш да записваш това направих, онова не успях и почваш да гониш нещо цял ден. Това е от сутринта. Ставаме в оперативната система и тук Точно. оставаме. Влизаш вътре в мъжката енергия, ставаш десния крак и се започва. Всеки ден едно и също. Нали, автоматика. Но тези неща, които се случват около нас, това е външният шум. Той започва, колкото повече неща имаме около нас, колкото повече задачи имаме да свършим, колкото повече хора ни дърпат на определени места, колкото повече ни прекъсват. С всяко прекъсване на нас ни прекъсват мисълта, обръщаме внимание, това е пак вид енергия. Всичко това започва да ни източва енергията. Ние нямаме жизнена енергия да продължим и да се справяме с нашите ежедневни задължения. И какво се случва тогава във вътрешен план? Във вътрешен план шумът ни вътре в нашите мисли, те започват да въртят. Във вътрешен план се създава също този шум, тази буря в този момент. Дъхът и дишането, както казах в началото, е инструмента, който може да ни балансира, както да балансира нашите мисли, така и нашите емоции. Балансирайки това тяло с ум, синхронизирайки умът с тялото, ние вече можем да чуем интуицията. Интуицията се чува чрез практики. Тоест, много често, практика, т.е. с правене. Тогава започваш, както ти каза сега преди малко, Рони, да попитам тялото ми какво искам да направя тази сутрин. Ако се събудиш си кажеш, имам сега лайв с Рони, исках да подготвя точно там някакви точки, примерно да си запиша, макар че нищо не съм си записала. Супер спонтанна е днешната среща, както си го бяхме нарекли. И ако съм решила, че искам да запиша някакви точки и това нещо, моето тяло го иска още в момента, в който се събудя, аз съм направила дишането, балансирала съм тялото, питам себе си, аз така ли, че ще си измия зъбите и другите работи ще си ги направя. Но в какъв ред ще го направя, това го пускам. Пускам го като контрол, защото иначе другото сега ставам, това правя, това правя. Пускам го. Списъка с задачите, да. Пускам го като контрол, списъка е там, но аз избирам в този момент какво да направя първо. Ако се събуда пък много... Не. Това нещо не е така. В смисъл, нещо, което иска да кажа, ако се събудя, че съм много гладна, ще отида да закуся, но това не го правя, искам да ви кажа, докато не си направя аз моите дихателни практики, защото аз всяка сутрин се настройвам. То е
Идеята е, това съм го усетила, това е супер интуитивно е станало. В началото е било като мъст, нали, трябва да го направя, искам, не знам си какво. Не, нищо не трябва да го направиш, просто започнете да си създавате малки навици, да усещате, да преживявате, да видите как медитацията, например, влияе върху вас или какво в по-продължително време. Не е само днеска направих медитация, то нищо не се получи, сега това не работи. Нали, просто дайте си това време да надградите нещо, за да усетите разликата. Искам да ви го кажа, че аз всяка сутрин се центрирам, всяка сутрин излизам напълнена това е първото нещо. И когато правите такива практики, дихателни говорим, или и за медитация също, е препоръчително да е на гладно, или ако е на обяд, да е така няколко часа след закуската, за да може тялото вече да не отдава енергия за храносмилането и да се усети практиката, нали, цялата енергия, която влиза в нас, да се напълним така с енергия, която да ни помага. На мен това нещо много ми помага да създам точно тази увереност, вътрешна увереност, защото ти си вътрешно балансиран. Ти си балансиран, хората ми казват, колежки, защото съм, между другото, и медицинска сестра тук в Холандия. Не го представих в тази част, но на моята работа много колежки така ме гледат и предполагам, нали, не съм така, но усещам, защото аз доста работя със себе си и усещам, че някой път си казва, тя потава пък всичкото и е позитивно и всичко. Се ги обръща неща. Много е зен. Тя самата ми енергия е такава. Аз когато се появя, даже доста хора ми казват, ти си като някакво слънце, като влезеш, нали всичко. И хората около мен отикват просто. Разбираш, тя е самата нашата енергия. Това се случва, когато ние работим със себе си и с нашата енергия. И това нещо на мен ми дава толкова стабилност да ви кажа, че ситуациите, които не казвам, че ще се изчистят всички ситуации, ние винаги се учим, нали, на неща, но ситуациите, които идват при нас, които ни представя живота, които не са така желателни на нас, ние така, които са по-неприятни, ние ги взимаме с лекота. Преминаваме през тях по-осъзнато, преминаваме по-леко и запазваме вътрешната хармония. Заставаме това, когато ти си центриран и си пълен с жизнена енергия, това ти дава така една възможност да наблюдаваш ситуацията и да наблюдаваш хората около теб, без да навлизаш вътре в нея. И сега ще ви кажа една история, много кратка. През седмицата се обади една клиентка там, която и започна да крещи, буквално започна да крещи по телефона. И да им казва, как така, още не е свързан телевизора там на майка ми, телефона също не е свързан. Това е срамота, толкова време, ни един месец плащаме. Това беше просто едно нападение. Ако моята стара Зорка беше, ще каква си ти има? Да започна, щях да влеза точно в нейната енергия. Разбирате ли? Влизайки в човешката енергия, негативната, ние директно смъкваме нашата енергия. Обаче, понеже аз съм си направила моите практики, искам да ви кажа защо ви го казвам това нещо. Аз това го видях като страничен човек, запазих самообладание, изобщо нищичко не се случи във вътрешен план, в смисъл нещо да ме жегне, да кажа, нали, да го взема лично, да го приема лично. Нищо не се случи при мен. И бях супер... Или да влезеш във филма, да кажеш, не, може да. Аз тогава си поставих граница и казах, госпожо, ако продължавате по този начин, ще приключа разговора. И това беше. Давам ви го като пример житейски за това. Това е много важно, защото тези от вас, които са чели така книгите на Вадим Зеланд и въобще се занимават и интересуват с тези неща, това е точно този закона на махалото, когато към нас дойде някакъв тип енергия, дали ще бъде на щастие, на гняв, на срам, на еди си какво, когато ние сме точно в този наш център, тогава ние можем съзнателно да изберем аз искам ли да се закача за това махало, да започна да произвеждам още с този човек така, да мултиплицираме още, примерно, дали ще е ядосан на
някой, както нали, в твоя случай, дали примерно ще е в ролята на жертва и аз ще се закача там да го спасявам или примерно каквото и да е, когато ние сме в своя център, ние можем да видим реално ситуацията и да кажем, окей, това не е на моята вибрация, тя е ядосана за нещо нейно. То не е нещо, което е към мен, не е нещо, което аз трябва да участвам в него. По-добре тук да си запазя, нали, моята енергия за мене си, или да сменя темата. Това е много често, особено за хората, които работят с хора. Знаете, че примерно идва някой клиент с тежка драма, нещо се е случило, така и така. Затова е много важно, особено за хората, които работят с хора, ние да успяваме да запазиме своя център, защото по този начин ние сме полезни и на другите хора. Ние можем да бъдем едно много по-адекватно огледало за тях, да кажат, о, да, аз тук наистина, защо се ядосвам? Това в мой контрол ли е? Аз мога ли да направя нещо по въпроса? Какво правя, като се ядосвам и като се включвам, нали, там? И по този начин ние сме полезни не само на нас, ами и на хората около нас. И точно за това балансираните хора привличат, защото другите хора, циркулиращи около един балансиран човек, те не знаят защо този човек ги привлича. Те са привлечени просто защото там има тази така дзен енергия, точно това, което Сигурност. когато направихме практиката, нали, с този звук, това е, то си е вибрация, то просто привлича, защото те подсъзнателно усещат, че в тази енергия, в този кръг, те самите ще се успокоят. Те самите, примерно, ще бъдат чути и разбрани, но по един, нали, адекватен начин, без да скачаме, нали, да спасяваме и така нататък. А, Нещо много важно, което нали, ти каза, защо е хубаво нали, да пробваме неща и да бъдем постоянни в тези наши начинания. Както сме говорили нали, много пъти, това е нещо, което учихме в програмата, която приключи отдавна квантово сътворение, че ние за да направим нещо, част от нашия живот, то да бъде естествено за нашето тяло, да бъде естествено за нашата енергия, ние имаме нужда да създадем тази невронна връзка, че това нещо е част от нашия живот. Точно както сме създали невронната връзка, аз ставам и започвам да мисля директно за задачите си, за нещата, които предстоят, така можем да създадем един изцяло нов път за нас, който казваме, не, добре, това е старото, няма да мисля, сега първо ще си почувствам лявото кръче, пръстчетата на лявото кръче, дясния крак, пръстите на ръцете, сърцето и по този начин, правейки го определен на период от време, преди години е било 40 дни, след това учените така са изчислили, че за да създадем една изцяло нова невронна пътека са необходими 21 дни. В момента това нещо намалява заради забързаната и повишената енергия глобално, нали, говоря. Така че просто усетете кое е това, което Изорка искаше да каже, усетете кое е това, което на вас ви откликва, на вас ви помага и сега ще направим още една такава дихателна практика, защото знам, че си ни подготвила. Кое е това, което на мен ми откликва? Кое е това, което мен ме кара да се чувствам щастлива? Правете го поредни няколко дни. Направете го като част от вашата рутина, за да може нашето тяло да разпознае, окей, точно това, което написа и Антония, Майя е написала, че трябва да правя медитация, но после ни е нужна минута. Нужна ни е минута, след като ние сме създали този навик вече, след като ние сме медитирали, ние знаем, тялото ни вече усеща, тялото ни вече познава това усещане. За него вече е познато, например, специално аз знам за какъв тип практики говори нали, Майя, но когато ние сме се срещнали с нашия център, когато ние сме се срещнали с нашето сърце и сме го правили определен брой пъти, после на нас ни е нужно единствено да си помислим за усещането какво е аз да се чувствам така и ние веднага го създаваме. Но за да стане това нещо постоянно, ние сме го правили достатъчно дълго време, за да може да буквално с една мисъл ние да създадем това усещане в нашето тяло. Да, работя с хора в момента, не отговарям на негативното и не се гневя, но ме жегва и се е случило да не се чувствам добре след това. Да, нормално е. Зори, имаш ли нещо да споделиш ти по тази тема, защото аз те познавам като един уникален емпат, който така наистина много, много чувствено така се впуска в това да помогне да Аз разбрах, не ме жегва, но ме жегва. И се Мгм. случва да не се чувствам добре след това. Да. Мгм. Тя им отговаря на негативното.
Това, което ми идва да ти споделя е да си го разпишеш. Имаш методи, техники, да си го разпишеш. По какъв начин реагираш, а не отговаряш на негативното. Отговаря на Ти не негативно, отговаряш, но те жегва. понякога да, и след това не се чувства добре. Можеш да го разпишеш. В такива случаи искам да ти кажа, и аз също имам такива моменти, аз в такива случаи разписвам нещата. Разписвам какво се е случило, какво се случва в мен, какво усещам, какво чувствам, какво мисля. И когато си ги разпиша тези неща, мога да видя, обаче сядам и пиша. Искам, нали, никой не ме прекъсва, в спокойно помещение съм, стая, където съм сама и започвам да пиша защо ме я толкова, и тук си изписвам моята истина, която идва от интуицията. Ам, м, Не се опитвам да избягам от емоциите, защото и това съм го правила. Си казвам, как така става негативни емоции, няма да ги изпитвам, не е хубаво така, ще си развала аз тук вибрацията. Това е потискане и когато го потиснем, то това нещо пак и се връща с по-голяма сила. И затова разписвам нещата и по този начин аз работя лично с себе си, използвам квантовия метод със себе си и го отработвам това. Но само разписвайки а, какво е, може би е някакво очакване, което си имало от другия човек, може би е очакване нещо към себе си, нещо си разочаровано от себе си. Ам, Това е нещото, което го правя и си го преработвам с квантова практика, аз лично. И Да. преди това се обаждах на колега, като Рони или други колеги и нали, казвам ви, тук имам еди какво си. Но много често виждам, че можеш и сама да си го направиш, просто докато си го разпишеш. Ти, когато получиш осъзнаване, ти вече можеш да реагираш по различен начин следващия път. Да си кажеш, че по различен начин ще реагираш. И просто това е пак един вид наблюдение. Да. А, много така, понеже е нещо, което нали, така практикуваме ние с теб, аз съм сигурна, че и много хора и всички тези практики са изключително полезни, но има ли нещо така а, простичко, лесничко, защото те наистина не са някакви специални, така много сложни техники, а са буквално неща, които ние можем да ползваме постоянно, ежедневно. Има ли нещо друго, което като практика, което хората да могат днес в среща и тези, които ще гледат на запис, да започнат да правят още днес, за да подкрепят нервната си система през деня? Мгм. Това, което ще ви направим след малко, сега другата практика, която съм ви подготвила, може да подготвите тялото си за медитация, примерно сутрин, ако решите да го правите сутрин. Да... Но преди може да го направите само с дишане, нали, и медитация, примерно, или пък да направите някакво раздвижване на тялото, да потупате така тялото, да усетите просто тялото си, да се върнете тук и сега, защото мозъкът той ни дърпа към задачите, сутрин особено. Затова, когато си много така разбъркан мозък, нали, сутрин, след дишанията, след като си направил, примерно, след като си събудил, можеш да и преди да направиш другите вдишвания, просто да потупаш така цялото тяло, да разтърсиш така ръце. Тук много често се напрежението и негативните емоции се задържат около нашия гръбначен стълб и около китките. И затова много йога учители, моите духовни учители, които следвам, които ме учат, така разтръскваме цялото тяло. Можеш даже да станеш. Дайте да го направим заедно. За да Дайте направя. направо да... Можем да станем, така краката също изтръскваме отдолу. Не знам, те не се виждат в момента, но просто разтръскваме така краката. А, Ако си много в задачите и плануването, нали, след като да разчупим така навика, така да се каже, и така просто отпускаш с скачане и даже така с звук може даже просто да отпускаш, да отпускаш, да отпускаш, да отпускаш. И сега спрете. За моменти затворете очи и вдишайте дълбоко. И издишаме. Усещате ли цялата енергия на тялото?
Как раздвижихме просто тази цяла енергия, която... И чак сега, когато раздвижихме така, можем да седнем и да подготвим нашият ум за дихателните практики. Тези, които споделям с вас, са кратки, които може да си ги правите и през деня. Нали, тук не ви споделям моите си дълги практики, но това, което споделям с вас, също ще ви е много полезно и е много лесно като за начало, просто за да почнете да усещате и да успокоявате ума. Може да седнете и да направите тази практика първо, която направихме преди малко с пчелата. И след това да направим една практика, която ще увеличи нашата жизнена енергия. Ще ни даде повече така енергия. Супер. Имаме нужда. Да. Практиката е следната. Около една минута можем да правим следното нещо. Вдишваме. Аз ще я направя. А, Вдишваме два пъти и на издишване единия път казваме ха-ха, а после пак вдишваме на два пъти и следващия път казваме ху-ху. Така, сега ще го покажа, демонстрирам и а, може да започнем всички пак да го правим, след което пак може да си затворим очи и ми се искаше някакси да го направим да е заедно. Когато затворим очи, да направим една мудра. Няма значение името каква е, но мудрата е следната. Ръката е в... Лявата ръка е отдолу, дясната е отгоре и палците ги съединяваме. Тази мудра. Точно така. Когато направим практиката, може да си да оставите така, оставяме така ръцете. Тази практика успокоява също много ума, нервната система, тази мудра искам да кажа. И след дишането можем да останем в една-две минутки в тази мудра. Аз Добре. само имам въпрос, като каза вдишваме на два пъти, един дъх взимаме на два пъти. Това ли имаш Да. предвид или... Да, значи вдишваме и продължаваме да вдишваме на два Не. пъти. Сега ще ви покажа. Вдишването е последния начин. Вдишваме през носа и казваме ха-ха. И пак Мгм. вдишваме. Ху-ху. И с издишването ху-ху гледаме да издишаме целият въздух. Ами, каквото е вътре, нали? И това нещо си го правим около една минутка, след което ще затворим очи и ще направим мудрата около една-две минути. Просто върховете на палчетата, лявата ръка отдолу и отпускаме тялото. Искам да наблюдавате. И ще се радвам да споделят и други от участнички. По-късно ще ви попитам. Добре, правим практиката. Значи, а, вдишваме. Ха, ха, ху, ху, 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 ха, ха, ху, ху. Може да успокоиме дишането, да се върнем отново към нормалното дишане, да направим мудрата, да я поставим върху краката си и да наблюдаваме.
Рони, само кажи, ако искаш, можем да преминем и към медитация от това състояние направо. Да, чудесна идея. Добре, може да оставим, да отпуснем ръцете си, тялото си. Да пусна ли музика или да оставим така? Не, без музика. Чудесно. После ще ви разкажа и за медитацията. Нека да насочим вниманието си към нашето тяло. Към всичко, което се случва в него. Енергията, която протича. Тази, която наляхме преди малко. Искам да отпуснем, да насочим вниманието си към раменете. Да отпуснем раменете, ръцете върху бедрата. Усети тежестта на ръцете, краката. Усети как дясното стъпало е стъпило на пода. Как лявото стъпало е стъпило на пода. Сега усети двете стъпала и усети как отдаваш цялата си тежест на стола, на земята, на повърхността, върху която си седнала. Осъзнай тежестта на тялото си. Сега насочи вниманието си към всички звуци и шумове около теб. Стаята, пространството, на улицата. Може да е шум от пералня. Може да чуваш съседите, близките. Отбележи този шум. Просто го регистрирай. Сега можеш да обърнеш вниманието си и да насочиш вниманието си към сърцето. С всяко вдишване усети как студен, прохладен въздух навлиза в цялото ти тяло. С всяко издишване усети как топлият въздух освобождава напрежението. Вдишваме енергия, издишваме напрежение. И с всяко издишване отпусни още повече от своето тяло. Ако усетиш, че нахлуват мисли, остави ги.
Позволи им да дойдат. Виж как преминават. Как идват и си отиват. Като една течаща река. Сега, в следващите 5 минути, 6, нямаш нищо за правене. Нищо за учене. И ти си никой. Може да поемеш дълбоко въздух през носа и да издишаш през устата. Да раздвижиш бавно пръсти, тяло. И когато си готов, с голяма усмивка, можеш да отвориш очи.
Много хубаво. Просто така ми дойде, Рони. Затова исках да продължа с медитация. Говоренето, можем да го изговорим така или иначе какво се случва в тази медитация, която ви направих в момента, макар и толкова кратка. А, Сметнах просто за така добре да го направим веднага, за да може да усетите а, това състояние. Кажете как си, как беше за вас, Рони? Сподели. За мен е това, което започнахме с дихателната практика, от тези бързи вдишвания и пак нали, звука, който издавахме, просто усетих как целият този кислород просто влезе в главата ми, после оттам започваше да се разстиля по тялото ми, усетих енергията по целите ми ръце, после по краката надолу и просто наистина това усещане за тялото ми, наистина усещане за тялото ми, което след това, което ти дойде абсолютно интуитивно и аз наистина се радвам, че нашата среща днес е абсолютно без всякакъв сценарий. Да. А, просто наистина ми помогна да преживея точно това, звуците, понеже децата са ми в другата стая, чувам тук някакви странични неща, наистина да се откъсна от това и да си кажа на себе си, да, аз съм това, но онова не е част от мен. То няма ефект върху мен, то няма въобще нищо общо с моите лични преживявания. И след това, нали, прехода вече към медитацията, да остана сама с мислите си, с въобще така да ги виждам, как си идват и си отиват, беше наистина, наистина прекрасно. Много, много ти благодаря. Защото ние сме свикнали така много често да правиме дълги водени медитации, което е прекрасен способ е, но наистина за да останеме със себе си в собствената си тишина, в собствения си вътрешен свят, наистина нямаме нужда от кой знае колко специални така, подготовки, нали, ако не целим естествено нещо конкретно с практиката или с медитацията. Така че за мен беше много, много, много приятно и сега разбирам защо тази сутрин тялото ми нямаше нужда от сутрешна медитация, за да можем да го преживеем сега заедно в груповата енергия тук и съм ти изключително, изключително благодарна. О, много ви благодаря, момичета. Някой иска ли да се включи да сподели? Да, ето те пишат Яна момичета. като каза, може да е шума на пералня, защото моята пера работи все едно, че си до мен вкъщи. Направо сме в потока, честно. Абсолютно. Когато, между другото, сме толкова повече хора на едно място, когато правим такъв вид медитация, която аз сега направих, ви демонстрирах, тогава от общата енергия ние навлизаме много по-дълбоко в нас. И докато правих медитацията, на мен ми дойде нещо, което исках да ви споделя и бях забравила, понеже много бърборим и идваме в ума си. Да, прекрасна медитация. Почувствах тялото си от главата до петите. Прекрасно преживяване. Благодаря, Алекс. Миглена, благодаря като влезнах. В медитация започнаха сълзи и когато се съсредоточихме в сърцето, започна едно ридаене. Благодаря, беше много хубаво да усетиш ритъма на сърцето си. Благодаря. Вау! Искате ли да ви разкажа какво се случва, защото знам, че ще е много интересно да разберете. Дихателната практика преди медитацията избистри ума ми и почувствах се фокусирана. Благодаря много, ще я използвам. Благодаря, Майя. Благодаря ви, момичета. Радвам се, че наистина успяхме с Рони, благодарение на днешния лайв, така да ви докоснем до вас, да изключим този шум отвън и отвътре, който, изключвайки чрез медитация, чрез дишане, ние можем да се свържем с интуицията. Мислите по този начин започват, изчезват и даваме така пространство между изреченията, тази информация, нашето висше аз, нашата интуиция да започне да ни говори. Това, което ми дойде по време на практика на мен интуитивно, е това, че да ви обясня какво се случва и защо ги правим тези медитации. Защото когато обясним ние на нашия ум защо ги правим, тогава ще започне да го правиш не защото трябва, а защото разбираш, че ти го правиш за себе си и от грижа за себе си.
Това, което така един хубав пример ще ви дам, се случва по време на каква е разликата между mindfulness, т.е. медитации, които са водени, и каква е разликата между дълбоката медитация. Дълбоката медитация, тази, която направихме днес, е способ и метод ние първо да успокоим нашият ум и нали, тялото, така нататък, също с дихателните практики, а, но и така да навлезем в... Тя изчиства стреса, изчиства напрежението, притесненията, обаче тя навлиза и в един много дълбок слой. Представете си айсберга, който така много говорим за съзнание, мисли, съзнание, подсъзнание. Какво се случва по време на такава медитация? Ние изчистваме всички тези мисли. Синхронизираме цялото тяло и по този начин даваме възможност на себе си да бръкнем в пространството с много енергия, с жизнена енергия и да напълним тялото си с енергия. Когато напълним себе си с енергия, ние започваме автоматично да се чувстваме щастливи. Просто имаме това усещане за щастие и за радост, какво пък толкова, нали? И вече хващаш, нали, фактически започваш да реагираш по различен начин на изнервените хора около теб или така нататък. Не им влизаш, както каза, с махалото в ситуацията. И може да си го представите по този начин. Ако си представим айсберга, когато сме ние твърде много на повърхността на айсберга с ума, ние сме... Този айсберг е в един океан. Ние не сме вълните на океана, а ние сме самият океан. Ние сме дълбочината. Точно това е нашата интуиция, това е нашата свързаност. Ние сме цялата дълбочина на самия океан. Когато сме в айсберга там горе с мисли, подсъзнание, там после започват пък всичко, което е в подсъзнанието, под водата, този айсберг, който е отдолу, това са нашите ограничения, всичко, което от нашето семейство, род и така нататък, всичко, което отработваме с квантовите практики. Ние, чрез медитация, правейки го не с една, но като постоянство и като опит, ние пробиваме, минаваме през целият айсберг. Започва всичко, което е в подсъзнанието, започва този айсберг да се топи лека по лека. И ние проникваме в дълбочината на океана. Там, където сме в нашия център, там, където сме непоклатими, там, където сме там, където е нашата увереност, нашата сила, нашата жизнена енергия. Бъркайки там, ние се зареждаме, така да го кажа, и по този начин си помагаме да вървим с лекота, защото тази дума е много силно вибрираща дума, лекота. Наистина не е просто като клише, а тогава вече започваш да усещаш тази лекота. И другото, което е, нали, че си позволяваш, да, ние си се движат нашите емоции винаги, нали, има и различни фактори, но всичко е взаимно свързано, но това са такива с тези вид техники ние можем да достигнем до нашия център, да се върнем и да продължим. Даже аз взимам решения вече чрез практика, когато така съм повлияна от емоцията, си казвам, утре ще кажа, нека да си направя аз моята практика и мен интуитивно ми идва вече какво да направя. Аз нямам нужда да говоря мога да го споделя с някой, но аз сама си взимам решенията в такъв смисъл, докато преди съм се влияела от други. Абсолютно и това, което сподели за айсберга, можем да направим и още една такава, една образна съпоставка, защото погледнато от гледна точка на нашата физиология като хора, това, което се вижда на повърхността, са всъщност, нали, тук главата, нашите мисли, всичко това, което се случва. И когато ние се отпуснем, ние започваме да виждаме, че там отдолу има нещо много по-голямо. Нашето тяло, чрез което ние реално преживяваме. Тяло, което помни, тяло, което може да създаде определени чувства и емоции, които да повлияят вече на горната част, нали, на нашата глава. Защото това, което се случва, чисто, нали, погледнато и от гледна точка на квантовата физика, е, че нашите мисли
влияят на нашите емоции. И обратно, нашите емоции могат да повлияят на нашите мисли. И докато ние сме само в горната част на айсберга, където са мислите, програмите, задачите и всичките тези, нали, неща, ние забравяме, че има и нещо друго. Тялото ни помни усещането за щастие, тялото ни помни усещането за любов, тялото ни помни усещането за спокойствие, за лекота, това, което каза. И по този начин ние правиме пак отново тази връзка, както говорихме, нали, за дъха, защо е толкова важно да дишаме с цялото си тяло. Правиме тази връзка и тези два елемента вече започват да се сливат. Става тази кохерентност в нашето тяло и ние можем чрез нашите емоции да променим и нашите мисли, защото пък нашите мисли, това в което вярваме, както сме говорили много пъти, всъщност създава всичко това, което ние наблюдаваме като проявление в нашия живот. Така, Гери напомня за вечерната практика. Да. Да не ви станат много практики. Аз по принцип не искам да давам много практики, защото да дам възможност да преживеете, защото в един момент умът си казва, ох и тази практика, и кое е по-напред? Да, ще ви кажа и тази практика. Може да си гледате и това и на запис. Вечерната практика, която е като дишане, е когато легна в леглото, пак лягам по гръб и практиката е следната, пак е 10 вдишвания. Вдишваме до край, вдишваме. Задържам дъха, докато не мога да го задържа повече. И преди да пусна въздуха, вдишвам още веднъж. И тогава издишвам. Това нещо също те вкарва цялото ти тяло, цялата ти система пак в центъра и подготвя тялото за дълбок сън. И също, което е, докато го правя, аз броя си там около 10 пъти. Започвам да благодаря за това, което съм постигнала, дори да не е било по начина, по който аз съм искала. Благодаря за това, че наистина съм направила определената крачка, колкото и да ме е било страх. Нали, наблюдавам, по този начин работя върху своята увереност и забелязвам и отбелязвам нещата, които съм и благодаря за нещата, които съм осъществила и дори за тези, които не съм успяла да осъществя. Благодаря на себе си, че съм приела определени неща, които съм искала или пък съм пуснала контрола за определена ситуация. Малките неща, които ми идват в този момент, благодаря за тях. И докато ги издишам тези работи, аз вече съм заспала. Вече си заспала, да. Това е чудесно, което споделяш, защото наистина много често хората от гледна точка на така и рефлекцията на забързаното ежедневие, забързаните неща, ние очакваме да трябва да направим нещо много сложно, нещо много дълго, нещо много, не знам, просто си търсиме да ни е трудно по някакъв начин, а всъщност няма такава нужда. Няма такава нужда. И това, което каза за това вдишване, много се радвам, че го сподели, защото това е част от една много дълбока медитация, която някои от вас успяха да преживеят, която създадах. Именно точно за това се прави, за да можем наистина ние да влеземе много надълбоко. Много надълбоко. И това е един уникален метод и способ. След това, естествено, както направихме това с вдишването преди медитацията, това също е един начин, в който ние можем да влеземе наистина в дълбока медитация, да я преживееме по различен начин, защото наистина нашето дишане е това, което ни свързва с нашето тяло и е нещо, което не трябва да забравяме. То не е просто за да ни поддържа живи по начина, по който аз оцелявам. То наистина вдъхва живот на нашето тяло. И това е такъв тип въобще неща и практики ще бъдат включени в нещо, което тепърва предстои да ви обявя. Зорка също има нейното общество след края на този лайв. Ще споделя контакта с нея. Тя има Viber група.
Има специално затворено общество, в което дава все такива полезни неща за хората. Ще споделя нейните координати, за да можете да станете част от нейните общества, защото наистина в времената, в които живеем, и тук със сигурност всички ще се съгласите с мен, и това е нещо, което така доста често говорим и в програмите, и в срещите с момичетата, е, че наистина във времето, в което живеем, имаме нужда от това ние да принадлежим към общество, което мисли като нас, да принадлежим към общество, което няма да ни сметне за луди, че примерно еди си какво си, общество, което, например, не се фанатизира в това, ама как можа днес да не си напишеш благодарности, ама как можа днес да не меди, как можа, нали, просто да бъдат, нали, така в подкрепяща среда, и точно за това, нали, ние създаваме наши си такива общества, много хора създават такива общества, така че просто наистина чувствайте къде принадлежите, защото нещо друго, което искам да споделя тук, което е така, нали, в следствие на един разговор, който така, нали, имах скоро с една дама, и това е нещо, което така също сме, нали, говорили и с Зорка. Нормално е в етапа на нашето развитие ние да имаме нужда от различни неща. Например, да речем, дошъл е човек, дошъл е учител или ментор в нашия живот, който не е бил полезен към този етап. Но да речем, започваме да се интересуваме от нещо различно. Да речем, започваме да се интересуваме от това, което, нали, прави Зорка. Практики, въобще дълбока трансформация, защото тя е и квантов експерт. Дълбока трансформация. И ние си казваме, о, този човек много ми кликва. Ама аз сега, например, да речем, се чувствам длъжна да бъда, нали, част от някъде. Няма такова нещо. Бъдете така, чувствайте се спокойни, да следвате сърцето си, защото това ще бъде и енергията и на тази година. Нищо, което не е на нашата вибрация, нищо, което не отговаря на нашите ценности към момента, просто няма да просъществува по начина, по който е било. И тази година наистина ще бъде момент на или пълна трансформация на дадени отношения и взаимоотношения, или прекъсването на тях. И в това няма нищо лошо. След като ние следваме своята интуиция, това какво ние искаме да постигнем, нормално е да, например, да усещаме различните хора по различен начин, така че нещо, което аз винаги така призовавам, просто чувствайте, усещайте, кое е за мен, кое не е за мен, кое мога да приложа, какво не мога да приложа. Наистина, пробвайте различни неща. Както ви казах, подготвила съм ви през целия януари уникални срещи с такъв тип експерти като Зори. Предстои да поканя една дама, с която ще правим интуитивно писане, ще рисуваме, ще правим много такива неща, защото аз знам какво ще бъде много важно за тази година, и наистина искам да започнем годината по начин, по който аз да мога да ви представя различни методи и способи, за да може да се разпознаете в тях. Аз се бях запалила свеж, след медитацията усетих ароматът по-силен. Абсолютно. Със сигурност ме пушна. Благодаря за днешната среща. Колко хубаво. Да, наистина. Това е. Защото когато ние се върнем към тялото си, ние му позволяваме то да чувства повече. Ние му позволяваме то да усеща повече. И точно тези малките неща тогава стават още по-ярки за нас. И преди да приключим, защото знам пътя на Зорка, ние се познаваме от доста време, така, подкрепяме се, следим се, вървим, нали, така, по някакъв наш си общ път, който не знам докъде ще ни изведе, но понеже аз я познавам от дълго време и знам през какво тя самата премина, искам, моля те, така да приключим мотивиращо за всички. Искам да разкажеш наистина така накратко, както ти дойде, каква беше ти преди, смисъл тук, сега, това, което беше предишната ти версия, предишната ти същност, и какво е различното от това да живееш през тялото си, да живееш през мисията си и въобще да чувстваш себе си, да проявяваш себе си по различен начин. Може да кажеш каква беше Зорка преди и каква е сега, защото съм сигурна, че много дами ще се разпознаят в твоята история. Да, много интересен въпрос, Рони. Както казваш, интуитивно, каквото ми дойде, нали, каква бях. Ам, Винаги, значи, бях човек, който нищо не си позволяваше. Абсолютно нищо. Нищо.
Спомням си, че моят път на трансформация дойде от едно обучение, което с 300 зора си позволих да отида на това обучение. То не беше супер скъпо ли, нали, нещо. И си спомням, че живеех така в много ограничен свят. Хората бяха ми виновни за всичко. Мъжът ми също. Всеки. Светът е крив и така нататък, нали. Тотално, как така да се каже, 3D. Всичко това, което виждах, това приемах за реалност и живеех през борба. Живеех през на мускули, така да се каже. М, Карах през, нали, през усилие. Всичко трябваше да се случи през усилие. Това ще направя, защото еди какво си, през логиката. От това, като направя, ще се случи онова. Така по този начин живеех, търсейки някакви резултати и нищо не си позволявах. В същото време исках да се развивам, но не си го позволявах. Слушах така ментори, доста информация получих, но някакси тя информацията наистина е навсякъде и всеки може да я получи, но някакси ми липсваше човек, който е така да поговорим, някой, който като ментор просто ам, в обучение или не знам точно как, но някой, който да ми каже, бе, събуди се, бе, момиче, виж какво правиш, направи го така, направи го онака, изпробвай просто по този начин. Това нещо на мен ми липсваше. И в момента, в който аз си позволих да започна едното обучение, беше тотално нещо извън нещото, което аз исках просто да се срещна с по-позитивни хора, защото аз усещах, че по принцип аз съм винаги много весел човек. И винаги имам хумор, имам много чувство за хумор. Искам да ми е така спокойно, лежерно, така приповдигнато ми е настроението. Такъв човек съм, такава енергия съм. Това ми е, така се казва, така съм родена, това ми е талант, това съм аз. Това съм истинската си аз. Обаче, заради тези ограничения, които сама съм си създала с годините, да предпазя и съхраня себе си, съответно, аз не си позволявах нищо. И спомня, че когато се записах на това обучение, то беше обучение просто защото исках да срещна мотивиращи, позитивни хора, защото осъзнах, че съм загубила моята мотивация и моята жизненост, моята си енергия. И това беше обучение за бизнес. Аз викам, не знам какъв бизнес, обаче аз отивам там, само викам да срещна хубави, позитивни хора. Никакъв бизнес не искам да развивам, нищо не искам да правя. Това беше моето така по-скъпо обучение, което си позволих да купя. И сега разликата е тази, че с годините започнах да осъзнавам. Така стигнах, нали, както разказах в началото, до техники и неща и осъзнавания, че, нали, съответно всичко идва от нас и е въпросът дали ще си позволим нещо и ако нещо наистина ни кликва, ние вече можем да реагираме и да послушаме интуицията си. Но за да чуем тази интуиция, все пак е нужно да изградим някаква дисциплина за нещата, които са важни за нас в този момент, както ти го каза. И разликата е тази, че аз наистина се чувствам, като казвам коя бях, ако представиш Зорка една така супер, направо в един орех. Една такава дебела черупка отгоре около мен и всичко беше не. Аз си спомням, даже имах един коуч, холандски, където ми се беше обадила, да работим. Ми направи това, направи това. Не. Къде ще го правя това сега? Ма как така ще пиша ти? Не. И това не може. Всичко, което ми предложише жената, аз отказвах. Това е черупката, дето си вътре и нищо не виждаш. Умът ти просто ти си неосъзнат, блокиран. Сега искам да ви кажа, че ми е много по-весело. Да, имам си моменти също, както така, доста трансформиращи моменти и си позволявам. Започна да си позволявам и тези трансформиращи моменти. Започна да си позволявам да се чувствам зле, когато не ми е окей. Когато усещам това напрежение. Започна да си позволявам да не търся практики и неща, просто да го преживея. Защото, нека да бъдем честни, по какъв начин ще разбереш, че искаш, по какъв начин ще оцениш радостта, когато не оцениш и другата крайност на тази полярност. Тоест, по този начин ние разбираме какво искаме. Разликата е тази, че аз не се задържам дълго в тези състояния.
Едно от най-важните неща е да знаем, че когато сме в ниска енергия, когато нямаме тази енергия, нашите емоции, нашите мисли стават негативни. И когато аз щом го знам това знание, и когато усетя, че съм просто изморена, имах така доста, някакви смени съм имала, отделяла съм време за интернет, социални мрежи и така нататък, и съм усетила, че съм изтощена, и знам, че се чувствам зле, и си казвам, отивам да си лягам просто по време, отивам, лягам, наспивам се и съм утре 6. И това е просто осъзнатостта. В момента по-осъзнато действам и се чувствам по-стабилна, по-уверена. Аз като влезна в магазините и навсякъде, ам, усещам, това го споделям, когато съм наживо и когато влезна в една стая, наистина изпълвам стаята с моята енергия. Хората ам, реагират по различен начин към мен. Хората ме забелязват. Искам да ви кажа, че живея в Холандия и имала съм така доста имах така една неприятна ситуация години наред, която така ме караше да се чувствам по-малка, аз съм българка, нали знаете, българи, чужденци, това сравнение. Докато сега аз просто виждам всички равни и чувството и това, че получавам и това като, като енергия и като отношение от хората около мен, но истината е, че всичко започва от мен. И аз го правя осъзнато. Да, точно това е. Това да бъдем осъзнати въобще за ситуациите, за О, енергията, за моментите, през които да, ама все така има благодаря ви, момичета. време покрай мен, да. Да. И Да. това да бъдем наистина осъзнати. Аз за това и аз го споменах преди малко. Точно такъв тип неща и така и аз съм подготвила, за да можем наистина, не просто нали, да се хващаме за някакви практики. И аз съм го говорила много пъти и с Зорка много пъти сме говорили за това, като влезем в системата на трансформациите и това не ми е вред, и това не ми е вред, леле и това, и леле и това, леле и това. И ние спираме да живееме хора, ние спираме да живееме живота. Кой има цял живот да отдели за трансформации и за практики? Нали, този живот е да се забавляваме, Да живеем. да му се кефим, въобще да преживяваме трансформацията си, да я преживяваме реално. И точно за това, нали, и наистина така е повлияна и от тази енергия на новата година. Това наистина е много, много важно и ще бъде изключително ключово да бъдем наистина това, което казва тя, да бъдем съзнателни. Съзнателни за изборите си. Много ви благодаря за сърчицата, за всичките мили думи, за благодарностите. Толкова е готино ам, да си помагаме. Да сме Мгм. там, за да сме заедно и да си помагаме. Да, Бъдем защото и да бъдем щастливи. Да бъдем щастливи. Един от моят духовен учител, споделям, Гурудев, Шри Рафи Шанкар, той казва, като те види и ти казва, Are you happy? И ти веднага щастлив ли си? Щастлив да, ли си? Да, да, щастливи сме. Да не забравяме да сме щастливи. Де се казва, когато се усетил, че се вкопчил нали, в нещо, аз вчера точно правих такъв лайв, ще го споделя в моята група като видео, точно за съпротивата. Когато усетиш, че се вкопчил, махни от това нещо, намалим копчето, така с копчето, намалим му важността и направи нещо, отиди, танцувай, рисувай, излез с кучето, направи нещо штуро, засмей се, почни да се хилиш, пусни си нещо да гледаш, нещо да. да Нещо, разсееш. което правя момичета, аз на момичета в дамския клуб мисля, че съм го споделяла. Просто наистина, когато ми е такова едно смачкано, не ми се прави нищо, нямам желание за нищо, не ми се пише, нищо не ми се прави. Просто си пускам музика, много често на слушалки, нали, за да не ме слушат, нали, тук всички комшии, и си пускам, ама нещо, което буквално да ме накара да затанцуваме и тук на стола до мен, буквално, нали, така да може да се раздвижи цялото това тяло и веднага енергията се повишава. Благодаря, благодаря ви, благодаря ви. Много, много се радвам за това, че можем да ви бъдем полезни, защото наистина това, което исках да споделя е, че добре е
Да, трупаме знания, трупаме умения, трупаме, нали, много, много неща, много информация, но когато ние тези неща не ги прилагаме, когато тези неща не ги даваме на хората, те ни блокират и ни задръстват. Така че бъдете щастливи, енджойвайте се на живота, радвайте се на живота, споделяйте това, което осъзнавате, споделяйте го с хората, правете живота и на другите по-щастлив, защото достатъчно, нали, се обръщаме, нали, навътре към нас самите, но нека да видим днес аз с какво мога да бъда полезна на обществото, с какво мога да бъда полезна на хората около мен, с какво мога да бъда полезна на моите приятели. Знаете ли, миналата седмица споделям ви това и наистина ще приключим с лайфа. Миналата седмица така бях в много хубаво настроение. Моята приятелка, която е туркиня по народност, въпреки че е българка, нали, говори български, но така много исках да я зарадвам, защото тя винаги прави едни прекрасни изненади за мен. Ма така с най-малкия детайл и си казах как да я направя щастлива днес. Веднага влязах в Google, видях как да кажа добро утро, любов моя на турски. И влизам при нея и отиваме и така отзад зад нея на ушенцето и казвам Гюнайдън, как вече забравя. Генайден! Това беше втората част, но не мога да ви опиша радостта, която веднага се появи на нейното личице. Тя се обърна, за малко щеше да се разплаче. Така че нека да си помислим дори с малките неща, как можем да бъдем полезни за хората около нас, как да направим един комплимент, как да кажем, да, наистина можем да се фокусираме в нещата, които не стават. Мъжа ни колко ни дразни, как си е хвърлил чорапите и така нататък. Но сигурно си има и малки неща, за които можем да кажем, благодаря ти, обичам те, добър ден, прекрасен ден, красива си, сияеш. И когато започнем ние да обръщаме цялото това нещо навън към хората, света започва да ни го връща по един или по друг начин. Когато ние сме щастливи, абсолютно заразяваме околните и привличаме от същото. Абсолютно. Така че излезте днес от днешния лайф. Кой днес мога да направи аз щастлив? На кой аз днес мога да помогна? Може би някой има нужда да чуе обичам те, мисля си за теб, за мен ти си важен. Помислете това и просто дайте от това, с което се заредихме в днешния лайф, предайте го нататък. Да бъдем ние източника на едно ново начало на деня на някой друг човек. Така че благодаря ви от цялото сърце, Зори, скъпа моя. Много ти благодаря, че така винаги си съгласна на моите идеи, които просто така идват, защото ние миналата седмица се чухме с нея. Аз си казах, не каняте на лайв, ще правим дихателни практики. Тя каза, окей, Рони, казваш къв ден, правиме го веднага. И много ти благодаря, че сме заедно въобще в този път, в това общество, в тази енергия. Благодаря и на всяка една от вас, прекрасни момичета, дами, принцеси, красавици, че си позволихте това време за вас самите. Надявам се практиките, които направихме, да бъдат така, да станат част от вашето ежедневие, ако са ви допаднали. Ще пусна сега пост в Viber канала, ще споделя канала на Зорка, за да може да я последвате. Тя споделя изключително полезна информация, има затворено общество, работи с хора, работи с клиенти, за да може така, ако сте усетили, да видите какво твори пък тя. И искам да ви пожелая един прекрасен, усмихнат, сбъднат, щастлив ден. Нека дишаме съзнателно и да не забравяме, че имаме цялото това тяло, което работи за нас. Благодаря, Рони. Аз от сърце благодаря. Благодаря на всички момичета за хубавата позитивна обратна връзка и енергия. И съм наистина изключително щастлива, че толкова спонтанно, без сценарий, се получи уникален лайф и наистина направихме нещо добро за цялото общество. За цялото, искам да кажа. Заедно. Защото наистина, като се замислим, увереността не започва от това да знаем какво ще стане. Тя започва от това тялото да се чувства в безопасност. Точно за това са и тези практики, защото ние казваме на тялото, ти си спокойно, ти си в безопасност. А когато тялото се чувства в безопасност, тогава интуицията се връща много силно, много силно. И тя започва от това тялото да се чувства така. А дъхът още повече се задълбочава. И решенията тогава, както каза Зорка, решенията, идеите идват супер естествено за нас. Така че благодаря ви, че бяхме заедно. Продължаваме да говорим за това как да се върнем в себе си спокойно, устойчиво и уверени. Прекрасен ден, усмихнати момичета и до нови срещи! До нови срещи! Чао на всички!